20 отбора по джудо от България и още 10 от Румъния, Молдова и Украина участваха през тази година в най-стария турнир на Русе. Сред конкуренция от над 300 състезатели, възпитаниците на клуб Локомотив Русе спечелиха 11 златни медала, 14 сребърни и 22 бронзови в различните възрастови категории на момчета и момичета, юноши и девойки и кадети. Освен това, домакините вдигнаха и купата за първо място. На второ завърши клуб Десант Варна, а на трето място два отбора приключиха с еднакъв брой златни медали – Чавдар Бяла Слатина и Макофи от Букурещ. Всяко едно дете игра, имаме някъде около 40 деца, които участват, почти всички, които са над 2-3 месеца игра. Любопитното е, че всеки един си така играе с хъс, както казваме ние в спорта, и почти всички са с медали. Джудото е един от петте спорта, които най-бързо се развиват в света и ние го виждаме. Залата е пълна. Наистина надхвърли очакванията ми. Тази година турнирът съвпада и с 50-та годишнина от основаването на джудото в Русе. Началото е дадено от Валентин Петров, а с неговата работа като треньор са свързани успехите на едни от най-добрите български джуджисти за всички времена. Сред тях и бронзовият олимпийски медалист Илиян Нетков. Особено малките деца са най-ма радват, повече от големите. Защото като виждам тук и родители, и всичко, както и на тренировките. Има тренировки, децата тренират, родителите на пейките гледат и те са с ентусиазъм си поемат тренировки. Преди 10 години нямахме дечица да участват така. Сега цяла България се развиват дечицата, детския спорт, най-при най-малките. И че се развиват джудото. Което е много хубаво. Това е една предпоставка за добро бъдеще. За хубаво класиране след години. Именитият треньор продължава да посещава всеки ден тренировките в залата по джудо и да развива този спорт в Русе. За школата се грижат неговите наследници, синът му Владимир Великов и внукът му, шампион на България по джудо и самбо, Валери Великов.